И още едно друго наблюдение върху страната през 2012. Два пъти са се увеличили протестите през тази година в сравнение с миналата 2011. Това е установил чрез изследване на събитията у нас студент по право. Според изследването, за българина протеста е основна и предпочитана форма за постигане на резултати. Изследването показва конфликтността на българското общество чрез различни форми на сблъсъци – демонстрации, стачки, протести, блокади и избивания. През първата половина на 2011 година масовите протести са били 31% от всички използвани форми на конфликт, а през 2012 протестите са вече 52%. Българна гледа новини от цяла Европа, вижда, че в Гърция има протести, във Франция има протести и българна се замисля защо и аз от своя страна да не протестирам. След протеста за тази година като прояви на конфликт се нареждат блокадите. От 11% за 2011 нарастват на 26% за 2012 година. Чрез блокадата хората успешно фокусират обществения интерес върху проблема, защото тя е устройвана на важни пътни артерии. По-малко са склонните да стачкуват, от страх да не загубят работата си по време на криза. Политиците биват задължавани да обърнат внимание, защото било то заради обществения натиск или журналистите, които постоянно им задават въпроси. През миналата година е имало повече сбивания, а през тази конфликтите стават по-дълги. Изследването показва, че протестите през 2012 са по-добре организирани, а протестиращите имат ясна цел. Участниците в тях стават по-многобройни. Расте броя на младите хора и жените в протестите, стачките и демонстрациите. За новините на Нова от Русе, Олга Василева.